Хайде, Йони. Cool. Mama, can I have the pillow? Don't throw it. Как е водата? Супер е. Mommy. Ей, Йони. Какво, мамо? Я покажи как плуваш. Криси, покажи как плуваш, мамо. Okay. Кажи на баба Вълк как плуваш. Така ли плуваш ти? О, това е нов стил. Така ли? Ела да покажеш на баба си как скачаш. Ела. Ела да покажеш как скачаш. М? Давай, давай. Давай. Айде, давай, давай. Давай, дай ръка. Okay. Айде. Ой, ой, ой. Wait. О, кой плува така? Кой идва тук? Една риба. Can I dip? Айде, давай. Окей. Айде, аз те снимам. Внимавай да не се подхлъзнеш. Action! Акшън! Крисси! Криси, Йони има нужда от помощ. Ето! Отиди да й помогнеш. Ето! Ето, Йони идва. Крисси! Ето! Тихо, тихо, не викай. Тихо ли ще викаш? Окей.